Здравейте хора, нека снимаме на някаква игра. Чакайте само, че ми е много силна е музиката, бък микрофона ми слаб и не знам какво се получава, надявам се да не се чува нещо ужасно. Ако стане нещо такова, извинявам се, но просто не знам на тази игра. Намерих я в Microsoft магазина и реших да направя видео на нея. Това, виждате, не ми е просто състезание. Ама... тук е това... Само валаме, това е соло състезанието. И ако да губя, тук е само... пълен кабак. Нищо. Да, няма да искам, защото не ми работи както трябва OPS-а. Да, за тези, които не знаят, аз снимам с OPS, забравя да спомена в миналото видео. Но сега... вие ме знаете от състасо. О, брутален кет, направо този уздиха. Даде ми трудо. О, затвени, това не е хубаво. Само дойдох и отвъзне, ма неговата кола е по-то ли било, но... ето го, той неговата по-добра някаква болезичка. Виждате горе канах с 120. Добре хора, това не го видях. Той камион се диспална и това камъни малъни. Сигурно ще да губим, защото аз съм най-добре шофьор, разбира се, значи. Ще направим само едно състезание, защото... просто повече нямам възможност. Защото аз съм някакъв пълен карак. Да губили с двама човека съм пълен карак. Аз мина напът на 30. Добре, ще. Надявам се да не е много силна музиката. Преди няколко видеота ги гледах, просто беше ужас и затова микрофона ми да не е много известен, надявам, защото аз не снимам с външен микрофон и то не е голедение на лаптопа и зато и мой да не се чува много добре, но добре, без малко ще го замина, но ако не се чувам, извинявам се, ето тук също може да заминя. Стига да гледаш пътя да не ме зачи. Има много джампове, не знам дали ми се заредило на спортна кола горивото вече, да може да играеме. Добре, един, още едно ще направим само, две. Едно спортната, едно това обикновената. Това е първото с обикновената, дето е. Да. След това ще направим и спортната ми кола. Да, и това е. И ще кажем чао. Но мисля, че много като стане едно състезание само, но надявам се да виждате всичко. Мале, мисля, че аз ще го издухам. Просто много гал се диспалвам, почвам от подмигане. Що не прави видео на GTA 5, снимам такава стигнана, ама не мога да играя онлайн, пък много искам да играя онлайн. Пък самата им програма не позволява да снимам на такива цяло с широко екрани за думи. Много големи, такива дет нямат изобщо лента, като GTA. Зато изобщо съм мина синглплеер. Опитах се направя едно видео, но нищо не се получи. Да, много турбо отвали лавото най-мощите най-много хаби. Ами да, втори съм. Загубихме, но какво се прави? Сега ще видим колко паранги ми дава. Паранги. Аз съм без звезди, защото нагада солото. Ами... дори тук пишеш песенка, бях да върши втори, защото това беше много хора. Чакам сега малко заради. Аз имам една кола, сега спестявам за друга кола и тя е много скъпа, дето няма се купя. Вече има тук виждате соло такива представления, но така да видя дали ми се заредило това за спортната кола. Да, има. Айде да играем с нея. Виждате, сега ще ви покажа коя специално. Това е Lamborghini Елен Федор или мълчите се име. Пък това е Lamborghini. Това е Lamborghini
Не мога да не говоря, бе. Това е му. Остена, мора! Слушай си, не мога! Да. Това е обождението. Надолу е по-бързо бъдеме. Напред. Ще карам с това вече. Един път. Нали иска би ми... О, да, това ще би старската. Да, ще ти чакаме момент. Това е малко тук. Това е кое ще стои. Това ще напълно ще ми даде много пари. Много пари. Сега тук ще... Надявам се да не е много силна музиката, ама... За изхрешаването се извинява просто бавенето към мен. Да, направим някакво работа за това. Чакаме това зареди. Малко бавно зареди, толкова бавно зареди да обидите, но... Ще дай слабо белези. Чакам да джойна достатъчно хора, да може да направим състезанието. Трябваше им човек да джойне. Но точно му ще тръгне вече, бе, защото... Ето джойна. 11 човека сме, защото он не джойна единия. Двама не джойнах. И това състезание съм го играл и искаш да ви покажа само колко е яко. Надявам се да не говоря много тихо, ма... Чакай, искам да спра... не мога. Чакай да се тръгне. Ето. Аз един удар го има вече. Мали това е онлайн, забравих и... Добре, тук има много сифел, ще има много джъмпове. Има Jump 3, това е за Jump 3. Това е онлайн в момента, което играем. Другите хора, ма... Не минавам по че няма път като някакви луджи. Това са друг. Айде. Начуваме с... Боже мили. Не знам колко яко. Да направя един топ решил. Има много съм джъмпал по връща. О, забравях, аз имам LF3 на максимум. Забравих да се бъде в началото. Заставах джъмпа градус. Който иска да се изтегли, няма да има... Ще има линко долу за играта. Но трябва да се на... Не, няма да има, защото тази се стегли в магазина. Ами тя ще ви гледате 8-ца, защото аз имам двойка и седмица, но... Седмицата и двойката нещо не ми харесва. Това ми харесва най-много, защото получаваме безплатна една кола. Та сме безплатната фреша. Фрия не видяхте. Ето си в канала сега. Аз да втори път минавам тук, ако бидем този. Пак стърваги джомпа гадвус. Искам да направя един джомп. Май тук се бъскам. Тази игра просто е някаква много блонска. Това е една още по брутална на 13 година време и тя е черна просто и да е търся свобода не намеря. Де съм много ламбургини с две отпред, само кръв не знаеш, защото си попада в кръв. Всеки е кръв просто. Аз казвам с 36, защото е много хорда. Не знам, видях се тогава бях с 200, ами 10. Ами, добре хора, това ще е от мене за сега. Надявам се да ви харесва видеото. Оставите лайк.